Черни връх, 22 юли 2017 година. Добър ден на всички приятели на природата и на класическата музика. Поводът, под който сме се събрали, е този високопланински концерт, посветен на 100 годишнината от Първата световна война и честванията, които са свързани с тези славните битки по време на тази Първа световна война. Като идея за този концерт беше намирането на архивна единица в военно-историческа библиотека на Военна академия Георги Стойков Раковски, където бе упоменато, че Софийското офицерство, запасно офицерство и воинство са искали да поставят светещ кръст на Камендел, а също така и за прослава на геройствата на войниците и офицерите от Желязната Софийска дивизия. Военно-историческа комисия е доброволна организация, председател на която е полковник Станчо Станчев. И членове на тази комисия са едни от най-стъкнатите военни историци в България. Сдружение Военно-историческа комисия е доброволческа организация, и която публикува редица статии, издава сборник, организира, както виждате, и концерт. Нашата цел е да възпитаваме родолюбие, възпитанието на младите поколения и обичта към родината. Разбира се, различни са формите на това възпитание. Книги, концерти, музика и изкуство. Като начало искам да представя днешните солисти. Това ще бъдат една интернационален колектив. Ще започнем с Шемислав Пискозуб от Полша. След това Тара Пенс ще изпълни произведение на Верди. Разбира се, от българска страна Снежана Атанасова и Цветелина Симеонова също ще изпълнят своите арии. На пианото ще е Евелина Станчовска. За съорганизатор на това мероприятие се явява всъщност тесани домакини Природен парк Витоша в лицето на директора Снежана Петрова, за което искам много благодаря и аплодисменти на всички. Добър ден, господа офицери, с особена почет показвам това. Уважаеми туристи, скъпи посетители на най-високата точка над нашата столица, добре дошли. Огромна благодарност към организаторите, към господин Сапунджиев специална. Тук сме подготвили един поздравителен адрес и една книга, която издадахме за 80 годишнината на парка. Чувстваме се като част от тази история и сме много благодарни на Военно-историческата комисия, която открехна още една завеса и разкри още една тайна за неща, които са се случвали на Витоша. Жалоните на нашата благословена България са природата, историята, изкуството, спорта и хората. И смятам, че днешния ден доказва всичкото това, защото тук се събрахме в фокуса на всичките тези невероятни ценности. Така че това е и, може би, увереността ни,
за бъдещето на нашата страна. Така че нека да се насладим на това, което ще ни представят, почитания към нашите изпълнители, и се надявам, че днешния безплатен концерт е събрал за това и толкова много посетители, а пък Черни връх е невероятно гостоприемен. Само преди 4 дни тук беше зима, ураганен вятър и мъгла до половин метър, така че днеска наистина се радваме на едно благословено време. Хубаво, невероятно изживяване ви пожелавам. Всичко добро! А тук е и част от библиотека Витоша, която смятам, че ще бъде интересна за колегите. От името на Военно-историческа комисия пък искам да върнем жеста с наши издания, които са подборен труд на членовете на нашата комисия. Благодаря. Така, ще започнем концерта с Пшемислав. Извинявам се, по-важното е химна на Република България.